Искаш ли да станеш човек ти богат? Продавай народа, беси своя брат. Дясната ръка на сърцето, лявата върху камата е револвера. Повтаряй след мен. Заклевам се да мълча до смърт и до гроб. Заклевам се да мълча до смърт и до гроб. Ако проговоря и издам някому, съгласявам се да бъда убит от оръжието на съзаклятието. съзаклятието. Заклех се! Заклех се!